Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и ще се спра на темата, която повдига Атанас Сотиров, който след многото слухове за евентуално включване на Audi Volkswagen Group в Формула 1 се интересува дали има подобна тенденция, подобни думи около бъдещето завръщане на BMW в Формула 1. Дали те преговарят с някои от отборите, дали ще бъдат доставчик на задвижващи системи, сътрудник и така нататък и така нататък. Значи, онова, което знам като информация от BMW е, че за момента те нямат съвършено никакво намерение да се завръщат във Формула 1. Спомняте си, те реално подариха обратно отбора на Петър Залбър, който преди това бяха купили от него в Хинвил, бяха развили, добавиха изключително високо технологични разработки в това предприятие и в крайна сметка напуснаха Формула 1, преценявайки, че инвестициите, които правят в нея, не дават достатъчно добра възвръщаемост за тях спрямо онова, което биха могли да постигнат с участието си в състезания за туристически автомобили, с участието си, примерно, като спонсори в различен тип други спортни състезания и така нататък, а технологично успяват чрез една много внимателна, много прецизна маркетингова политика да демонстрират своите разработки, своите научни постижения пред света в общо взето един много добър ритъм. И спорта остава естествено място, в което изявяват възможностите си. Разказваме, например, в един от последните ни броеве за начина, по който се изработва част от детайлите в колата им за германския шампионат с туристически автомобили. Но за сега смятат Формула 1 за твърде скъпа и нерентабилна инвестиция спрямо онова, което може да им донесе като успех. За жалост, защото наистина едно участие на BMW в Формула 1 би било много интересно и би направило състезанията още по-интересни. Но няма никаква възможност и никакъв слух дори в тази посока. Напротив, очаква се по-скоро BMW да се завърне и да започне активно да разработва отново свой прототип за Люман. Просто Люман отново става онова, което беше Люман някога, 60-те години, 70-те години, състезание, мега състезание на производителите, в което успехът е изключително целен, подготовката е много голяма и действително за мен ще бъде любопитно едно бъдещо участие на BMW в Люман. Интересно и друго обаче, че примерно задвижващата система на Мерцедес във Формула 1, в автомобилите на Нико Росберг и на Льюис Хамилтън от началото на годината, първите 6 състезания без нито един проблем, над 4000 км и двете задвижващи системи, което е почти един Люман. Значи Мерцедес също са готови да се включат и в това състезание. Но жалко е наистина, че при BMW въобще не става дума за завръщане в Формула 1. Може и някъде да се появят такива информации, но това, което аз знам от самата фирма, е точно обратното. На времето си спомням, говорих с един от конструкторите на техните двигатели за Формула 1, който след това работеше по 12-цилиндровия двигател за 7-ма серия. Той каза, че много от технологиите от Формула 1 са използвали, но са използвали предимно непряко, примерно металургия или начини на функциониране на мотора, колкото програми за издръжливост, за впръсквания и така нататък и така нататък. Но сега предпочели са да използват подобни разработки от по-низките серии, а да не инвестират толкова много в Формула 1. Ако тя вероятно се промени, така както и в случая в Ауди, ще има промяна и в позицията на мюнхенци. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.